السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. दो दिन पहले преди 2 дни един най-хубавия служител на джамата, господин Сахибзада Мирза Хуршид Ахмед Сахиб почина. Инна лиллахи ва инна илайхи раджиун. Той на него Бог с обещания Масия алейхиссалату вассалам с духовна и връзка имаше с той, беше роднина на него. Това е заповед на Бога, това е системата на Бога, че който е дошъл в този живот, съвет, той ще почине един ден. Всички неща се свършват един ден и вечно щастство е само щастството на Бога. Но късметливи са онези хора, на който Бог дава в този живот, светския живот, искат да правят, да имат полза от това и да получават радостта на Бога. Те знаят това, че един добър човек или набожен човек или с пророк, ако има само връзка с телото, това няма да имат полза или цел за техния живот. Или те няма да получават благословите на Бога така. Но човек самия с делата си и работата си, чрез който той може да получава благословите на Бога. Обещания Масия алейхиссалату вассалам на едно място каза, че пророк саллаллаху алейхи ва саллям също на Хазрат Фатима разияллаху анха каза, че о Фатима, заради че ти си моята дъщеря, ти не може да получаваш благословите на Бога. Ако искаш благодат от Бога, тогава прекарай своя живот чрез заповедите на Бога. И когато ще вършиш това, тогава пак трябва да имаш страх от Бога, че Бог да приеме тези усилия и с благословите си да ти даде добър живот и да бъде край добър. Аз също зная, и аз имах дълбока връзка с Мирза Хуршид Ахмед Сахиб и гледах на него дълбоко. И така и хора написаха на мен. Много писма получих.
че със смирение той е прекарал своя вакф, дал своя живот заради Бога и вършил своя работа. Никога не е той се гордел, че им си от велико семейство. Миналата година беше тук в годишно събрание. Той каза да се молите за мен. И той дал пример на онзи човек, който когато получава, имаше с него смърт и казваше, че не сега и така той почина. И неговите последователи много се моли, защото този набожен човек се казваше така. Един ден в съня един неговия последовател гледа, че той питал него, че защо вие казахте не сега. Той отговори, че когато дойде време за смърт, дявол дойде при мен и каза, че ти излизна от моите ръце, ти си върши много добри работи. И аз казах, че не сега, докато съм жив, не зная, че какво ще върша. И когато получих смърт, тогава казах на дявола, че не сега. И така аз починах и сега съм в рая. Това така се притесняват онези хора, които се притесняват за следващия живот. Той е дал този пример на мен, че много има притесник и знаеше, че той е дал своя живот по пътя на Бога и така той върши със своята работа. И той почина 10 часа в четвъртък. Той беше правнук на Масих Мауд алейхи вассалам. Той беше внук на Мирза Султан Ахмад Сахиб разилата анху и той беше син на Мирза Азиз Ахмад Сахиб разилата анху. Беше неговия син Мирза Азиз Ахмад Сахиб. Той е внук на обещания Масих алейхи вассалам, който е правил неговия бейт преди баща си. До 12 септември 1929 година той е роден в Лахор и 21 април 1945 година, когато беше 12 годишен, той е попълнил формуляр и дал своя живот по пътя на Бога, когато той беше в 9-ти клас и от хай скул той е завършил основно училище и от TI коледж той е завършил и по думите на втория халиф Муслим Мауд разилата анху той отиде в Government College и завършил MA English в английски 10 септември 1956 година. Той в TI College Рава започна своята работа и 17 години в отдел английски той върши своята работа. Той работеше там с много труд. Аз също учих от него и много студенти написаха, че с много труд той учеше на своите студенти. Той знаеше всички неща за своята тема и затова той беше известен при студентите и студентите харесваха на него. 1962 година за английския курс в scholarship на British Council той отиде в Англия за една година. 1974 година и той е служил на джамата, когато беше много раздор срещу ахмадите. Сахибзада Мирза Хуршид Ахмад Сахиб на третия халиф той е помогнал на него. Той 2-3 месеца той беше
в Касре Халафат и там той служил на него. И така Хазрат Муслим Мауд разияллаху та'ала анху, когато е решил за него, за сираците и бедните деца до 1962 година, той е направил една къща Дарул Икама. Дарул Икама Нусрат се казва. Третия халиф Мад Имдад Толаба дал това име от 78 година до 83 година той беше наблюдател на този отдел. 30 април 1973 година той стана назир хидмат-е дървеша. 1 май 1976 година до 88 година той е служил като additional назир. Беше член на различните комисии, така той служи на джамата. Октомври 1988 година до септември 1991 година като назир Муриама той работи. Август 1992 година до май 2003 година назир Мури Харджа и след това когато аз стана халиф, той стана назир аля. И също Амир Муками Рава, местния амир за Рава, и той служи с много добър начин. Той беше член на Маджлис Ифта 12-13 години. Той също беше член на Каза Борд за 12-13 години. 73 година той е прави хаджлик. Бог му е дал, той е правил хаджлик. Неговата сватба 26 декември 1955 година втория халиф рецитирал. 5-6 ника бяха по това време. За него втория халиф в хутбе каза: за Мирза Хуршид Ахмад Сахиб, че това момче също е от нашето семейство и дал своя живот по пътя на Бога. Мирза Азиз Ахмад Сахиб, Бог е дал възможността на него, че той да учи своето дете, и той сега учи в МЕ. Сега той не е завършил учението си, но в английски език той има изпити. Той е много учен в английски език. И след това аз искам той да работи в TI коледж като професор. И също каза, и той ще преведе книги. Бог му е дал 6 момчета. 4 момчета, неговите синове са вакф. Един е лекар, в другия Наиб Назур. Той е завършил PhD. Той е в Мушир Економи като асистент. Той е завършил той също е служил в различните подорганизации. От 2000 до 2003 година той е Садар Ансарулlah, Пакистан, президент. Неговия син доктор Султан Ахмад пише, че той много обичаше на втория халиф. Преди няколко години той имаше сърдечен проблем от дълго време, но това беше стана по-силна стана, когато той отиде на път към град Окара. Неговия син отиде, доктор Нури също беше с него. По пътя те се срещнаха. Мирза Хуршид Ахмад Сахиб каза, аз се молих. По пътя аз се молих,
Тя да пристигне до Рава. И този град, където той е погребен и където той се моли, там искам да умирам. Това беше, той така обичаше на втория халиф. И той също пише, че когато беше болен, когато той стана болен, една нощ той беше много неспокоен и каза, че аз гледах един дълг сън, че някои хора при втория халиф обвиняват на него. И хората не отговарят. Затова той беше много неспокоен. Хората защо не отговарят? И така той не заспал пак. Много пъти той каза, че втория халиф, че враговете много са против него, повече са против от него. Противниците мислят. И това беше правилно мислене, че втория халиф той е направил системата на джамата и така той е правил джамата по-силна. Ако той нямаше да прави системата на джамата, тогава противниците мислеха, че джамат ще свърши. Но това е джамата на Бога, това ще продължи, това трябваше да стане. Но враговете много, затова бяха противници на втория халиф, че той направил на джамата много силна система, той е дал на джамата. През 1974 година, както преди казах, третия халиф, който правил комисия, той също служи в тази комисия и той живееше в Касре Хилафът. И след това, след 2 месеца той отиваше от дома и след 7 дни той отиваше в дома само 1 или 2 часа. Децата дойдоха да се срещнат с него. През тези дни, че третия халиф много нощи не заспал. И той седейки малко почиваше. И целия ден и нощ той работеше и се молеше пред Бога. И също тези хора, които бяха с него, те също не заспаха. В друга неговия син каза, че от него през 1984 година, когато имаха проблеми с джамата, той също беше в комисията на четвъртия халиф. Той каза, че той казваше, че четвъртия халиф и третия халиф, когато бяха този раздор и неспокойствие срещу джамата, те бяха много спокойни. Той също има тази титла, че когато четвъртия халиф той приселил, той също беше с него. И така, въпреки че той беше болен, 2010 година, когато 28 май много мъченици станаха в град Лахор на джамата, в такъв раздор и проблеми с много сила той направи, върши цялата работа. И всека мъченик, когато идваше неговото джаназе, че той водеше неговия намаз джаназа и отиваше за покровение. И така той винаги гледаше, уверяваше на хора. Мирза Адиле Масайб, че когато ние изпратихме рапорти за Рава, град Рава, понякога така стана, че с името на пророк саллаллаху алейхи ва саллям написахме суад и с Масих Мауд алейхи салам написахме алейхи салам. Той е написал на нас, че трябва да гледаме тези неща и с името на пророк саллаллаху алейхи ва саллям трябва да пишеме саллаллаху алейхи ва саллям. Нека Бог да благослови на него. Той спазва своите молитви и колективно не се молеше.
когато той беше в клиника, той отделно всичките молитви спазваше. А последните дни той беше Назареяла, той много задължителна работа там за проблемите в джамата. Той питаше, че много пъти питаше какво е нови неща за тази работа и тази работа, като Назареяла и Амир Муками. Хората, които поканиха на него в сватбите си, той отиваше, че той каза, той е моето задължение, защото съм служител на халифа. И когато някой умираше, той отиваше също и така, и които бяха болни, той отиваше да пита на тях. Въпреки че беше болен, той на време идваше в офиса и стоеше там и работеше. Това беше неговият атрибут. В последните дни в болен той дойде. Той гледа, че много хора не са на работа. Той изпрати циркуляр, че ако аз мога да идвам на време, защо другите не идват? Като организация и система, където трябваше, той строго казваше, но с обич и любов той посветваше. Той така има тази титла, че третия халиф Рахматуллах, когато той почина в Исламабад, Пакистан, там беше намази джаназа, той води този намази джаназа, той беше член, представител на Анджуман. Той каза на четвъртия халиф каза, не, ти трябва да бъдеш, защото ти си и член и представител на Анджуман, затова ти трябва да водиш. И така той измил тялото на третия халиф след смъртта му. Мукъддам Мирза Гулам Ахмад Сахиб пише, 74-та година, когато имаше раздор срещу Джамат Ахмадия, и когато беше стана спокойно, третия халиф каза, че отивай в дома си, но всеки сутрин на закуска трябва да идваш при мен и да работиш с мен. Всеки ден той вземаше тези заповеди и следващия ден той даваше репорт, че той извършил тези работи постоянно. И така и Мирза Гулам Ахмад Сахиб пише, след смъртта на третия халиф, по време на четвъртия халиф, когато избираха четвъртия халиф, втория ден, и пръстен на третия халиф не намираха къде, и четвъртия халиф много притесняваше. Той извика на Мирза Хуршид Ахмад Сахиб и каза, че той е моя близък и той е близък на всеки халиф. Той каза, че трябва да търсите пръстенък. С благословието на Бога той намери този пръстен. Миналата година неговата жена почина. Той беше болен със сърдечен проблем. Но много хора идваха при него. Тока аз му казах, че елате за годишно събрание. Преди каза, че може би не мога да пътувам, но след това той дойде. И тук той стана здрав и много спокоен беше тук. Всеки нощ идваше при мен да се срещна. Колкото време той беше тук, всеки ден идваше при мен. Всяка нощ идваше при мен. Господа Фозия Шмим Саба, Садър Лajna Lahore каза, тя е дъщеря на Наваб Амтул Хафиз Мубарак Саба,
който беше най-малката дъщеря на обещания Месия алейхиссалату вассалам. Когато той стана Назиряла, ние гледахме, че той има много хубави атрибути. Той служеше с много смирение. Много пъти обадих на него, ако беше в митинг, пак се обадеше мене. Много пъти така стана, че някой каза, че иска пари за Марим Шади фонд. Аз се обадих на него и каза на него това. И с много спокойствие той казваше, че вземи от Амир Сайб или вземи, дай от себе си, аз ще изпратя тези пари. Много милост и милосърден беше. Тя казва, че аз гледах, че той е много милосърден с хора. Една много младо момиче имаше проблем, той не беше спокойна. Аз се изпратих на нея. Той много добър начин се срещна с нея. Той каза, че той отиваше в Кадиян за годишно събрание. Той каза, че аз в Бето Дуа се молих за това момиче. И така този момиче дойде на правия път и тя прави сватба. И той изпрати бижути от злато на нея. Беше много милосърден. И когато казах за пост, много добър начин посъветваше и много се молеше от кога ще намерим такъв добър човек. Тя казва, че много тъжна съм, нека Бог да даде такива хора на халифа и нека Бог да даде в семейство на обещания Месия такива хора. Чодри Хамидулlah Сахиб, вакил на тариката, пише в Талимул Ислам коледж, когато дойде в Рава през 54-та година, който беше професор Нехамади, той стана в Лахор, той не дойде в Рава. И след това 56-та година Мирза Хуршид започна да учи английски език. Неговият английски език беше много добър. В неговото време английски език стана много добър по неговото време. И Чодри Хамидулlah Сахиб пише за него, че той беше много мек човек. Много прощаваше на хора. Много помагаше на бедните. И от себе си също, като служител на джамата също. В Джалса Салана, Ижтимаат, в Худамул Амдия, Ансарулла. И много той помогна на мен. И той отиваше в сватби и някой ако почива, той отиваше също там. Един служител почина по времето на годишно събрание и никой не каза на него и той много съжаляваше за него. И работник Туфел Сахиб в Назатулия, че той имаше много хубави атрибути, той имаше. Той много обичаше на своите служители, много смирен и помагаше на бедните хора и нуждаещите хора. Той имаше много добро същество. Аз 10 години работих с него. Аз не помня, че той беше ядосен с мен. Ако някога греших, то с много обич поправеше грешките ми. В Назарте Улия мисионер Хаджа Музафар Сахиб пише, той беше много спокоен в дългата си болест. Аз много дълго години служих под него. Той беше като един баща и много помагаше на хората. Много пъти аз имах опит. Някой беден жена или мъж идваше при него, той отиваше, той храна и другите неща раздаваше на тях. И ако някой отиваше, той казваше на мен, че да знаеш, че да отивай в неговата къща. И му казах, втори ден, когато дадох репорт, той казваше, че
че той се нуждае повече от това. И не можахме да помагаме на него, а не само това, но себе си също искаше да знае, винаги търсеше, че какво е истината. Той каза, че той е много търпелив, винаги усмихваше, той прощаваше на другите и не се ядосваше на другите хора. И винаги с обич се обръщаше внимание и дълго време слушаше на другите хора с много търпение. И това, което хората, това е задължение на всеки служител на джамата да слушат с много търпение на другите хора. Мурабиса пише, че един път един човек, той стоейки нещо каза на него и с нетърпение той хвърли своята молба на земята. Той каза, че аз там бях. Аз мислех, че той не уважава него. Той каза да не казвате нищо на него. Всеки работи както той иска. Че неговото търпение, гледайки, че той има много добри атрибути, въпреки това, въпреки че той беше много слаб, той имаше много, той беше много силен. И той знаеше много неща наизуст. И помнеше нещата много дълго време. Много писма всеки ден той гледаше, но много пъти така стана, че след месец някой нещо дойде при него и някой питаше за молитва или че работниките търсиха от компютри, но той знаеше, че какво работихме, какво дадохме заповедите, колко бяха листа и къде те трябва да имат тези файлове. Той помнеше цялата си работа. Като Назим каза, Раши Джавед се каза, че в една кейс един мъж, който иска се да живее със своята жена, но жената казваше, че той трябва да се върне моите пари, но той беше, нейният съпруг беше много беден. Назим каза, че аз казах на Мирсайб, че малко дайте вие, аз ще търся няколко пари. Аз казах, че вие сте голям, вие дайте всичко. Той каза, че ако така те ще правят, живеят заедно. И така то пратихме тези пари и така те живееха заедно. Мураби в Фазли Умар Фаундейшн Рабани Сахиб каза, че моя сестра дойде в Рават, тя беше болна, че тя иска се живее в Даржафът. Заради заповедите казаха, че Назиала може да решава. Тя каза, че ние с много страх отидохме, че той е много задължение има, как ще има, той ще даде време на нас, но отидох пари него и той извика на нас като една баща. Като дъщерите той отнасил към нас и веднага той решил, че ние трябва да живеем там. Затова ние на системата на джамата и така нашата вяра стана по-силна. Амир Зила Хушаб Munawwar Majoka Sahib пише, че той беше много добър човек, беше той изпълняваше своите задължения и малки неща гледаше и помагаше на бедните. И той разказва една случка, че аз помня, че той е велик човек. Той каза, че в 2015 година аз седнах в моя офис. Две бедни жени
които бяха от Хушаб, те дойдоха при мен, че каза, че Мия Сахиб изпрати нас при вас, че трябва да подпишете на нашата молба. Когато слушах тяхната молба и реших, че ние ще помагаме на тях от тук, а няма да ги изпратим в център, и изпратих ги при сектори Муряма, и той също помогна на тях. Втория ден аз седнах в моя офис, че Мия Сахиб се обадих и питал, че вчера две бедни жени изпратихме при вас за подпис. Тя не са дошли при мен. Аз не се спокоен, че вие дали помогнахте на нея или не. И подпишете и веднага изпратете при мен, че аз да помогна на тях. Аз отговорих, че ние помогнахме на тях, затова не изпратихме това при вас. Амир Сахиб каза, че гледаме, че той колко помагаше на бедните и колко служеше на човечеството. Това е много хубав пример от неговия живот. Това чувство е, което всеки длъжник от нас трябва да има, че как да работят, а не да изпрати някой. И всяка молба, която идва, самия онзи, който е дал тази молба, той ще иска да бъде изпълнена, но служители трябва да вършат своята работа, докато да помогнат на тях и докато да решават този проблем. До тогава време да гледат, наблюдават и с сила и опит да трябва да решават тези проблеми. Ако така има този навик всеки дръжник, тогава много нашите проблеми ще изчезнат. Хафиз Музафар Ахмед Сахиб пише, че Хазрат Мия Сахиб, аз съм свидетел, че Хазрат Мия Сахиб много обичаше на халифа. Той винаги помагаше на хората. До края на живота си той служи на халифа и винаги подчиняваше на халифа. И той винаги помагаше на човечеството. Така той прекарал целия си живот. Въпреки че беше на главно място в джамата, но той имаше много атрибути, хубави атрибути. И така Хафса пише за колективна молитва. Той е един пример за другите. Когато Садар Ансарулlah във всеки митинг за колективната молитва той казваше, посветваше на всичките и самия казваше, че вие казвате, че аз съм едно нещо повтарям много пъти, но какво да направя, това е задължение, докато няма да изпълнява това задължение, това е моята работа, аз ще продължавам да върша своята работа. Дръжници се гледам, че не се молят колективната молитва, те изоставят няколко молитви. По времето на всяка време той отиваше в офиса си. Хафса пише, че не може да забравим неговото милосърдие. На време идваше в офиса си, той беше пример за нас. Мухаммад Анвар Сахиб, служител на Назарат Улия, той пише, че не може да забравим колко добър човек беше той. Че въпреки че той беше болен, винаги идваше в офиса и работеше там в офиса. Винаги служеше на религията преди смъртта си. Последния ден, 1 януари той дойде, той имаше проблем за дишане. Гледахме, че той не може да диша, но скриваше своята болест. Аз казах, че вие сте болен.
той каза на мен, че аз съм болен, затова рано си се върнал дома, не може да седна в офиса. Но това не означава, че няма да работя. Той каза на този колег, че селята почта трябва да докари при мен. Аз представих селята поста пред него и подпишейки няколко файлове, той каза, че не, аз ще подпиша всичките файлове. И давайки няколко заповеди и се срещна няколко Афсаран и Назран, той дал пример от работата си, че как трябва да служим на религията и колко е хубава душата негова. Раби Сар Молак Мухаммад Афзал Сахиб каза, той седеше наведайки своята глава в джамията, винаги се молеше в Масджид Мубарак и слушаше тълкуването на дарс. Ако някой се срещне след молитвата с него, с много спокойствие се срещне с него и решаваше неговия проблем. И тези неща всеки жител на град Рава гледаше. Когато учих в джамия, аз имах един проблем и не знаех как да решавам и се молих. Той каза, че отидох при Мирза Хуршид Ахмад Сахиб. Въпреки че той беше много заед, той извикал на мен в своя офис и когато представих проблема си, аз казах само за молитва. Той слушал спокойно и питал въпроси. И каза, че аз не мислих, когато влязох в офиса, че толкова време ще седа при него, но той с много милосърдие се срещна с мен и дълго време той дал на мен. И аз бях спокоен, когато излязах от неговия офис. И имах една надежда, когато излизах от неговия офис. Това е спокойствие, което е задължение на всеки длъжник. Много милостив, много добър човек, като ангел беше. Един приятел каза, че на мен, че когато бях момче, първи път учих мотоцикъл. Там прави катастрофа, но там той даваше вода на своите дървета. Аз се срамувах, че аз греших, че не бях на време да карам това мотоцикъл. Друг човек може би можеше да кара с мен, но толкова той беше добър. Той помогна на мен да стана и каза, че дали нямаш данен и с много обич каза на мен, че да уявиш своя живот. И така и нам Рабияна вакфи зиндаги, той обичаше на всички. Много знание имаше, въпреки че имаше много знание, много сумирен беше. И казваше, той няма знание. В Джамия Абдул Шахид на конвокация, аз му казах, ти си представител. В своя реч на конвокация каза на момчета на Джамия, че аз целия живот слушах посвет думите на Рабиян. Как мога да говоря пред вас? И той посвети на тях, освен другите неща. Само това ще казвам. И то е много важно и много важно, най-важно, че тези думи, които Халифат Масих казва, да ги слушате и да мислите за тях и колкото е възможно за длъжници на джамата и на вас, които сте мисионери, трябва да ги подчинявате. Нека тези заповеди станат част от нашия живот и да ги изпълняваме и да замолим, че нека Бог да ни даде възможността да ги изпълняваме.
И така мисионер от Бадамали Масуд Сахиб каза, че много пъти се среща с Мия Сахиб, винаги той отнасяше много обич към мен. И той обичаше на всичките. Имаше много хубави атрибути. Той беше много смирен и винаги той стоеше, когато се срещнах с него. И с малки деца стоейки той се срещнаше. И всеки човек, който идваше при него, той изоставяйки своята работа с много обич, слушаше на тези хора и се срещна с тях. И вени всеки, който идваше при него, той казваше, всеки богат, беден, Ахмади и другите хора идваха при него, той веднага отговаряше на всичките. Доктор Нури Сахиб пише, че той винаги отнася се към хората повече, много добър начин. Той пита, че един болен човек беше за анджиопласти, че половин часа каза, и когато той се срещна с него, той каза, че помогнете него без пари. Доктор Нури Сахиб каза, че халифа каза на мен, че да помогнете на всичките бедните болни хора. Затова това е нашата работа, да изпълняваме тези неща. И така каза, когато беше болен в болница, за сестрите и за другите, които учат там, момичета, те казаха на мен, вземете пари от моя син, дайте суитър на всичките. Той е написал на мен и има и такива чувства, че не може да разказваме с думите или пред някой човек. И това беше моето мнение. Каза, че когато излязох от болница, нека Бог да ви награди. Той имаше много силна връзка с халифа. С Тахир Харт той имаше едно силно отношение. Един път той каза на мен, на Нури, Тахир Харт институт е син на халифа вакт. Нека Бог да изпълнява неговия желание и тази болница да стане лек за всичките болните хора. Той каза, че всеки ден се моля, че нека Бог да изпълнява всичките желания на халифа. Амин. Той каза, когато той беше, аз написах рапорт за него, всеки ден изпратих, Нури Сахиб изпратеше на мен. Един ден той, вземайки моята ръка, каза, че има и добра новина при нас да изпратваме на халифа. Има много писма за него. Те написаха неговите атрибути, че за смирение, че той помагаше на бедните. Всеки написа това връзка с халифа и обич към халифа, който беше. Той каза пред моя жена така, когато моята жена каза, че вие се молихте за халифа и за мен и за децата също да се молите. Той отговори, че аз за халифа, където се моля за халифа, там също се моля за неговата жена и деца. И когато той казваше, той плачеше. И той подчиняваше на своите офицери. Когато четвъртия халиф беше болен,
2000 година. Аз и Мирза Хуршид Ахмед Сахиб дойдохме тук в Лондон. Аз бях назряла. И ние имахме заедно нещо разногласие. И той не отговори с строг начин. Аз няколко дни се върнах от Лондон в Рава и той се върна след няколко дни. Веднага дойде в моя офиса и той седна при мен, че аз искам да съжалявам. Аз върших много голяма грешка. Аз казах, каква грешка? Аз не помня. Той каза, че това разногласие, което имах в Лондон, аз говорих с строг начин с вас. Това е против уважение към Амир. Затова искам прошка. Въпреки че аз казах, че това е нищойно нещо, но той много пъти и съжаляваше на мен. Това беше неговото смирение и уважение към Емир. Да поправи на грешките, той започваше от своето семейство, а не на друг, казва да посветва на другите, а да не гледа на своите деца. Няколко години на членовете на семейство на обещания Масия написах едно писмо и казах, че да изпълнява своите задължения и няколко проблеми аз посветих на тях да премахнат. Това писмо, което изпратих в Пакистан, и казах на него, че тези членове на семейство, се събирайки на тях, те да четат този писмо, когато рецитира това писмо, и плачех и каза, че аз трябва да обяснявам, че моите деца, че те също са слаби, има слабости, които написани са в това писмо. И на тях и на техните деца посветвам, че ние трябва да премахаме тези слабости. И халифа, колкото има желание към нас, трябва да изпълняваме неговото желание. Това беше неговата истина и той имаше страх от Бога. Нека Бог да даде възможност на неговите деца да продължават неговите добрини. Нека Бог на джамата и на халифа Ахмадия праведни и добри помощници да дарява. Мирза Насим Сахиб написа за него, че той е големия син на третия халиф, че брат Хуршид целия живот той седеше в краката на халифа, той служеше на джамата. Нека Бог да увеличава неговото място в рая и да приеме неговата работа и винаги да бъде милостив с него. Той е изпълнил своята работа. Той наистина напише, че той изпълнява своята работа. Нека Бог да ни даде възможността, че ние да изпълняваме нашата работа. След петичната молитва аз не видим в неговото намаз джаназа, ще се моля тук, иншалла. Alhamdulillah, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayhi ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان
وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد